Здравейте! Днес се включвам с няколко практични съвета за Ultimate и по-конкретно за отключването на капака, изпускането на налягането и какво правя аз, какви трикове прилагам. Първо, знаете, това е модел, който работи единствено и само с високо налягане. Знаете, че има допълнителна подложка и това понякога създава дискомфорт с отключването на капака. Нещото, което мога да ви дам като съвет, винаги да избирате изпускането на налягането след приключване на програмата и да изчакате 10-15 минути, според зависи какво сте готвили. Дали е било супа с повече течност, дали е било някакво ястие, което се пени повече, като телешко месо или някакво друго месо. Пилешкото също, знаете, се пени повече. Прясно мляко. Тези паста, тези продукти е много вероятно да направят една такава пяна. И ако зададете веднага изпускане на налягане след приключване на програмата, първо е много вероятно да почне да ви излиза през клапана. Второ е много вероятно да ви залепне самия клапан и после да не може да се отвори капака. Затова моят съвет е: изчакайте 10-15 минути и изберете пулсиращо или бързо налягане, ако искате да изпуснете налягането. Какво правя аз? Неведнъж съм споделяла в групата. Преценям си времето за естествено освобождаване на налягането и го включвам в процеса на готвене, защото при естествено освобождаване на налягането продуктите продължават да се готвят и затова, ако обикновено използвам 15 минути за програма Pressure, вместо 15 намалям на 10 минути и изчаквам естествено освобождаване на налягането. Гарантирам ви, че няма да имате проблем с клапана и винаги се освобождава. Вече 2 години го прилагам този трик. Единственото нещо, което ми е правило проблем, това е било млякото с ориз. И в интерес на истината, първия път бързах да изпусна налягането, защото знаете, че ориза може да се развари. Но скоро си направих нов експеримент. Да, по-трудно се освободи налягането, но само се освободи. Намалих времето на 2 минути. Имах малко загоряло, докато може би е освобождавало налягането. Но ако държите да правите мляко с ориз в този уред, бих ви посъветвала да намалите дозата. Аз използвах 1 литър мляко с една водна чаша вода. И другото нещо, което искам да ви покажа, е как сами да освободите клапана и да отключите капака, ако все пак той не е успял да се отвори. Единият начин е, но трябва да са минали поне 2 часа и да сте сигурни, че няма налягане в уреда. Да е изключен от контакта. Хващате и го раздрусвате здраво, за да може да се отлепи клапана. Ако и това не помогне, сега ще ви покажа един начин, с който обаче искам да сте внимателни, да сте сигурни, че няма налягане, задължително да сте сигурни. Взимате една кърпа. Нещо тънко, с което да отворите. Може да е вилица, може да е лъжица. Аз ще ползвам нож. Слагате хубаво отгоре, за да не нараним уреда. Слагате отгоре кърпата и действаме. Тук и тук има едни щивчета, които внимателно трябва да отворим. Хващаме така. После от тази страна, надявам се да се вижда, и капака е освободен. Ето, капачето е свалено. Осветявате си хубаво вътре и някъде ето тук ви се пада клапана, който трябва да бръкнете с нещо, да натиснете и да освободите. И след като сте освободили клапана, връщаме отново капачето
на място. Друг съвет, който искам да ви дам е след използване на запичащият капак, ползвайте мокра кърпа или текстилна такава, за да почистите след като изтини уреда. Или от време на време, без значение дали е готвено под налягане повече, дали повече с запичащия капак, добре почиствайте отдолу под подложката, защото се събира мазнина и е много вероятно това също да ви направи проблем. Сега ще ви покажа как аз точно почиствам капака. С мокра кърпа ще ползвам този път. Ето тук и тук е хубаво да почиствате редовно, защото се събира мазнина. И аз хващам с една кърпичка и почиствам. Тук, ако може да издърпате, също много често се събира мазнина. И това води до проблем. Тогава пък може да не ви дигне налягането. И забърсвам навсякъде, където имам възможност да забърша. Това го правя почти през ден, да не кажа. И всеки ден. Ето тук с тази вълшебна пръчица минавам внимателно. Това може да го правите и с магическа гъба, също съм показвала. Ето тук също се събира мазнина и трябва много редовно да се почиства. А подложката ми е в миялна, като издърпам ето този клапан. Може и на ръка да измивате. Това е хубаво също от време на време да се сваля и да се почисти. Не го правя, но друго правя. Често проверявам ето тази дупчица и с една игла, ако има храна, трябва да я почистите. Тази решетка също се сваля и тогава се слага в миялната или се мие в мивката. После хубаво подсушавам и връщам на уреда. Това беше включването от мен за днес. Надявам се да съм ви била полезна с тези съвети. Обобщавам. Не бързате да изпускате налягането след приключване на програмата. Изчаквате около 10-15 минути. Ако имате проблем с отваряне на капака, трябва да са минали поне 2 часа, да сте сигурни, че няма налягане в уреда и да го раздрусате здраво. Ако и това не помогне, отваряне на капачето и с натиск освобождавате клапана. Почиствате редовно запичащият капак, почиствате редовно и защитната подложка. При правилно експлоатиране на нашите уреди, те ни служат дълго и вярно. До скоро!